Всички пътуващи от България за Австрия, както и гражданите на Европейския съюз, пристигащи от България при влизането в Австрия, вече трябва да предоставят отрицателни PCR тестове за коронавирус, които да не са по-стари от 3 дни преди пристигането в страната, както и медицинско удостоверение по образец на немски или английски язик. Според новите мерки, ако не бъдат представени изискваните документи, гражданите ще бъдат поставени под задължителна 10-дневна домашна карантина или карантина в подходящо място за настаняване. Карантината може да бъде прекратена преждевременно, ако бъде предоставен местен отрицателен тест за коронавирус. Ако пътуващите не са успели да направят ПСР тест в България, в рамките на 48 часа от влизането им на австрийска територия са длъжни за собствена сметка да си направят тест в Австрия. До излизането на резултата на теста те се поставят под домашна карантина или под карантина в подходящо място за настаняване.